Точно така. Илян Стефанов днес бе големият джокер за Левски. Гол и асистенция за него. Иляне, поздравления, за което директно започвам с един въпрос от студиото, тъй като това бяха и встъпителните думи на водещия. Какви се чувствате емоциите в теб в този момент и след като отбеляза? Първо, добър вечер на всички. Емоцията е феноменална, понеже така бях контузен дълго време и това ми беше втори официален матч. И не бяха много благоприятни обстоятелства, защото контузията е тежка и въпреки, че съм дебютирал, трябва да се внимава, нали, с минутите и с моето здраве. Но съм много щастлив, защото исках да влезе и да помогна на отбора. Аз съм го казал, че не съм винаги човека, който да желая да вкара гол, по-скоро да победиме и по щастливи обстоятелства отбелязах и направих асистенция, ако е асистенция. Сигурно ти си максималист, винаги се надяваш на най-доброто, но очакваше ли толкова скоро след като влезе да отбележиш и после да дадеш асистенция? Буквално ти взе половината победа. Ами, вижте, аз съм положил много усилия още от първия момент на контузията до сегашното ми връщане и някак си знам отвътре, че е заслужено за мен, защото много се трудех, правих толкова много работи, дори въпреки, че ми от първите матчове, така при... Аз знам, че Преско, когато центрира отстрани на вратата, винаги го прави много прострелно по линията и от добрите тренировки и взаимодействията знаех, че го направи това. Не бях много уверен дали да отигра силно с едно докосване, затова така сякаш по-лекичко я спрях вътре в гола, как се казва. При такива условия навън, битката взема ли по-централно място в, като фактор за взимане на победа? Не беше много лесно да вземе победата. Искам да поздравя Ботевраца, защото бяха тежки метеорологични условия. Направиха всичко възможно хората да играме по най-доброто възможно и благодаря от името на нас и целият отбор. Не беше никак лесно, беше доста трудно, но в крайна сметка са 3 точки. Очакваш ли сега да получи титулярно място след това, което направи днес? Аз съм готов да играя дълго време. Имам увереност, имам издържливост. Треньора да преценя. Аз съм дължен да тренирам и да работя. Благодаря ти много и успех. Аз също благодаря. Широка усмивка на лицето на Илян.